В това видео и в описанието към него ще направя сравнителен анализ на пресите за пчелен мед и восък днес в съвременното пчеларство и назад във времето до праисторията. Има основни принципи, които са валидни за всички епохи в сектор пчеларство. Тези принципи определят три основни части на съоръженията за добив: вана, легло и бутало. Те са изработени от достъпните за пчеларите материали, които са можели да използват от камък, метал и дърво в миналото до изцяло метал в съвременната епоха. По същия начин се определя и енергията, използвана в процеса от слънчевото греене и огъня от дърва до по електричеството и природната газ днес. Разликата в материалите е очевидна, но принципите остават. В древността тези двете долните части са в монолитен каменен блок, леглото и ваната, и има много добре запазени такива преси, докато горната част, буталото, не може да се разпознае и няма останки от нея. Другото устройство, което използваме днес в съвременното пчеларство, това е да отделим восъка от вощината, материала, който се получава от ръчната преса, наричаме вощина, и восъка трябва да се отдели от него. И затова използваме восъкотопилката, наречени. Това е електрическа. Има вътре в самата восъкотопилка под коша вода, която се нагрява, и на практика самата температура е буталото, което липсва в съвременната восъкотопилка. Пак имаме тези три отделни части. Ето е ваничката, ето го леглото и, както казах, тук нямаме бутало, липсва, но имаме температура, която върши същата работа. В древността отделянето на восъка става по същия начин, в същите такива съоръжения, както това, което виждате, само че е изработени от камък. И това, което ние използваме днес като електрическо енергия отдолу, древните са използвали като отгоре заливат с гореща вода, и пресата е доста сериозна, дали от камък, дали от дърво, една огромна тежест, която тежи отдолу, за да може да принуди восъка да изтече във ваничката. Благодаря за вниманието.